вечер. Но съм с Силина Кафалка. Какво означава тя? Казва и така ли сме свършили. Супер, супер. Здравейте. Здравейте. Честно. Добър вечер на всички карловци, които сте тук, приятели. Извиняваме се, че с някой ще бъдем с гръб, обаче ще се въртим през цялото време, гледаме да се завие свят. Наистина, много се вълнуваме, че сме в Карлово. Карлово е един от любимите ми български градове, от по-малките. И най-вече, защото е град на Апостола на свободата. И като включим към това и Евлогий и Христо Георгиеви, Карлово става, как да кажем, сърцето на България. Аплодисменти за Карлово и карловци! На вечерието сме на една велика годишнина. Предстои честването на 200 години от рождението на Евлогий Георгиев, карловец, дарител и българин. И 195 години от рождението на неговия по-малък брат Христо. Родени и образовани в подбалканския град в началото на 19 век, по-късно установяват своята дейност в Румъния. Търговци и банкери с предприемачески дух, Евлогий и Христо Георгиеви успяват да превърнат предприятието Полиеви Георгиеви в най-голямата българска търговска фирма през Възраждането, с кантори в Калац, Букурещ и Браила и мрежа от търговци и агенти във Франция, Англия, Италия. Приходите им започват да се увеличават от финансови операции. Те са привърженици на тактиката на мирни дипломатически действия. Вещ в финансовите операции, познаващ перфектно законодателството и ползващ се с влияние сред местните власти, Евлогий Георгиев успява да запази и увеличи даренията, направени от други родолюбиви българи. В края на 19 век в неговата банкерска къща се съхраняват капиталите на над 15 заможни българи, като той лично следи за правилното използване на средствата и съдейства за оформянето им като дарителски фондове, като ръководен принцип дейността му е стриктното придържане към волята на дарителите. Един истински европеец, още през 19 век. Със своята стопанска дейност и връзки братята съдействат за развитието на търговията, индустрията и банковото дело в княжество България. Многобройни са даренията, направени от тях. За болницата в Галац – 100 000 лева. За университета Карл I – 200 000 лева. За българско девическо училище в Солун – 50 000 лева. За българска болница в Цариград – 120 000 лева. Оценявайки високо значението на просветата и науката за просперитета на нацията, Георгиеви насочват дарителските си жестове в тази област. Редовно издържат стипендианти, отпускат помощи на ученици и студенти за следване в реновирани учебни заведения, подкрепят с материални средства училища, читалища, църкви, редица дружества и обществени организации. Няма благотворителна инициатива, в която братя Георгиеви да не се включват със значителни суми. Прагматизма на делови хора, братята знаят, че просперитетът на българското общество е немислим без висше училище. Венецът на тяхната добродетел е дарението на висше училище за българите. Това, разбира се, вие знаете, е сградата на Софийския университет. За строителство 800 000 лева и предоставяне на парцел от 10 134 квадратни метра в центъра на София на стойност 200 000 лева. Фактите са си факти, говорят сами. На съгражданите си в Карлово те даряват средства за построяване на средно техническо училище и такачната фабрика за вълнени платове за 500 000 лева. С построяването й Евлогий и Христо Георгиеви откликват на нуждите на населението за препитание в тежките години след освобождението. Поред причини фабриката вече е частна собственост и безхаберието на собственика я обрича, за съжаление, на разруха. Но остава вилата. Малко архитектурно бижу, прилежаща към фабриката. Сега тя вече е общинска собственост и се нуждае от укрепване и възстановяване. През последните няколко години бавно и невъзвратимо рухва покривът. Той свлича със себе си и външните стени на вилата. Към момента вилата е в много незавидно състояние, но тя все още носи своята невероятна емоционална стойност за карловци. Нашето отношение към дареното от братята се превръща и в мерило
дами и господа, за отношението ни към това, което сме получили като дарено и завещано. Факт е, че дарителството е осъзнат акт на проява на добродетелност към обществото и към общността, към която принадлежим. Само съхранената памет може да ни направи силни и устойчиви като общност, която е подложена на тежки удари на преломното време, в което живеем. Лелеяна мечта за карловци е отново да върнат заедно вилата към живот. Съдбата и да бъде свързана с превръщането и в Център за културни, академични и духовни дейности, посветени на работата с млади хора от града, страната и чужбина. Крайно необходимо е точно в годината, когато честваме двамата братя, даряването на средства за първи етап от нейното укрепване и възстановяване. При три подови конструкции по 120 квадратни метра и покривната конструкция от 140 квадратни метра, Евлогия и Христо Георгиеви оставят следа след себе си, яркия им пример на безкористното дарителство. Този пример сега е необходимо да следваме всички ние, които сме тук тази вечер, за да станем дарители на дарителите. Тоест да дадем своя дар за дарителите. Благодарим от сърце на всички, благодарим наистина от цялото си сърце на всички, които тази вечер сте тук и всички, които ще дадат своята лепта и ще направят своя дар за големите български дарители. Обещаваме ви вечерта да бъде интересна, запомняща се, незабравима, неповторима и най-вече ползотворна за голямата кауза. Вече сте обърнали внимание, че на всяка маса има информация за една известна личност, която Карлово е дала на България. И за всеки гост има и подарък. Магнит с лика на двамата братя и изписана банковата сметка. Моля, обърнете внимание. На всяка маса, както казах, има лист с предметите, които ще се разиграят по-късно на търга, който ще поведем. И още от сега ви призоваваме да бъдете активни. Предстоят ни, разбира се, музикални и танцевални изненади, специални гости, томбола и много добро настроение. И разбира се, една от нашите изненади и специален подарък за човекът или фамилията, които тази вечер ще направят или обявят най-голямото дарение, било с участието си на търга или под друга форма. Каква ще е изненадата, ще научите малко по-късно. Моля и за вашите аплодисменти, за нашия музикален водещ диджей Батата, който дарява хонорара си от 300 лева в името на каузата. Благодарим ти. Много пъти съм присъствала на благотворителни събития, на които много от участниците, водещите и така нататък си получават хонорари. Ние всъщност, хората, които участваме в това, не получаваме хонорари, хубаво да го знаете, защото в момента, в който ни се обадиха да присъстваме на това, нямаше как сърцето да ни даде да откажем. Не, че искам да благодарим и за аплодисментите. Това е нещо човешко и, как да кажа, хубавата дума патриотично. Гергана вчера се беше прибрала от Бургас при майка си. Тя е много заета и много уморена, между другото, въпреки че изглежда блестящо от момента. И от Бургас дойде в Карлово, минавайки през Казанлък, за да вземе тази хубава рокля. Аз бях на Доблаж до 3 часа и след това тръгнах от София за при едно голямо задръстване за Карлово и пристигнах тук в последния момент. Все едно, Евлоги и Христо Георгиеви и това, което те са направили, заслужава всякакви жертви и дарения от наша страна, разбира се, направени от сърце. А утре отиваме едно древно селище във Варна, за което те първо ще се чува, което прави един страхотен българин Ивелин Михайлов. Наистина нещо уникално, ние представихме в нашата телевизия Българе. Да, аз тази вечер след събитието тръгвам за Варна, за да може да открием пък и това селище. Така че наистина ви призовавам да бъдете активни и да свършим това, за което сме се събрали. Уважаеми госпожи и господа, настоящото събитие се провежда под патронажа на вице-президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, за което всички й благодарим. Специална благодарност на организаторите на тази благотворителна вечер. Община Карлово, Асоциация за възстановяване на историческите паметници в Община Карлово, Ротари клуб Карлово, Софийски университет Климент Охридски. Както разбира се, благодарим и на нашите доброволци. Благодарим и на медиите, които са партньори и също са сред нас. Сред нас е Царица Роза 2019 година Яна Цветкова.
Знаете, че нищо не може да получи гласност без да има медийни партньори. Сега аплодисменти за нашите партньори. Подбалкански новинар. Щерев ТВ. Вестник Марица. Карлово.tv информационен сайт и Карлово.bg.eu. Благодарим ви много, че ще отразите събитието. Да, аплодисменти. Само нещо искам да кажа, като пътувах насам, ми се обади кореспондент, българин, журналист, който работи за Свободна Европа. И ми каза, прочетох във Фейсбук, Симеон Владов е направил съобщение, че вие ще бъдете на това събитие. Много те моля, искам да ми дадеш информация, защото искам да го отразим в Свободна Европа. Така че, силата, ще бъде силата на интернет и на Фейсбук, нали? Така, бихме искали да обявим, че дарителската сметка ще е отворена до края на месец септември, уважаеми приятели, и се надяваме тя да набъбва постоянно. А ние като столични актьори и водещи, макар че ти си от Бургас, аз от Ботевград, ще направим още стъпки, за да популяризираме инициативата във всички национални медии. Обещаваш ли? Да. Малко по-силно и категорично. Ама аз ще пусна репортаж още другата седмица. Да, гледате ли негото предаване в телевизия България? Само реклама си направи, ще стига вече. А сега ми позволете да предоставя думата на кмета на община Карлово. Заповядайте, Емил Кабайванов, за приветствие. За мен е това, че водещите ни са от Ботевград и от Бургас е само един плюс. Защото България е била най-силна и уважавана тогава, когато управлението на България е било от мъже и жени от цяла България. Така да ми извинят тези, които са родени в София, моите уважения към тях, но България, целокупно България се нуждае от целокупните усилия на всички. А за тази вечер мога да кажа, ще бъда кратък, защото след мен ще говорят и други. Имах възможност преди малко на 50 годишнината на професионална гимназия Генерал Зимов да кажа, че добрите дела ни сближават и обединяват. Същото виждаме тази вечер тук, виждам представители на бизнеса, ротарианци, общественици, ръководството на бригадата, 61-ва Странска бригада, заместник ректор на Софийския университет, господин Ячев, народен представител, госпожа Ненчева, моето уважение, кметове, граждани, добрите дела ни сближават и обединяват. Няколко думи за това какво сме свършили до момента, защото работата на един кмет, като застане пред своите съграждани, да каже какво е свършено. Инициативата е от, мога да кажа, около 2 години. До момента със средства на общината сме извършили първият етап на укрепването на вилата на Емо и Георгия. В момента очакваме от Министерството на културата, имаме ангажимента на министъра на културата, да осигури средства за втория етап на укрепване. В понеделник внасяме документите за това вилата на Емо и Георгия заедно с щампата, макар и частна собственост в момента, да влязат в списъка на паметниците на културата от национално значение. След което имаме готов проект за цялостна реконструкция и реставрация на вилата на Емо и Георгия. А това, което всеки един от нас трябва да даде като личен пример, ще направи така според мен, че тази благородна инициатива ще бъде доведена до успешен завършен. И мога да обявя лично моето дарение като гражданин на Карлово. Дарявам 1000 лева за благородната инициатива. Така че всеки един от нас да направи да даде своята лична лепка. Благодаря за вниманието. Още веднъж поздравления за инициативата. Аплодисменти! Аплодисменти за кмета на Карлово. Сега давам думата на представител на Ротари клуб Карлово, а именно господин Лабрех. Дали е тук? Да, заповядайте. Здравейте. Добър вечер на всички.
Като президент на Ротари клуб Карлово за мен е чест да приема с готовност отправената ми покана да присъствам на тази благотворителна вечер за укрепването на вилата на величавите карловски братя, дарители и влоги Христо Георгиеви. Мисията на Ротари клуб не може да бъде определена в едно изречение, нито в една реч. Тя обхваща нещо повече от това да направиш дарение, да служиш на общото благо, да помагаш на възможното повече хора и цели общности да знаят от отчаянието, неверието, безперспективността, страданието. Да се стремиш с делата си да променя света към по-добро. Да пазиш историческата памет на предшествениците си. Евлогий и Христо Георгиеви са само част от карловците, посветили живота си на благотворителността и на това да изградят по-добро бъдеще за всички нас, за нашите деца, за нашите внуци. Дарители, които не са търсили признателност и отличие за действията си. Техните дела са така големи и благородни, че едва ли днес някой наш акт може да е достатъчен, за да изразим благодарността към си към тях. Но ние може да запазим историческата им памет, като продължим тяхното дело, защото съществуването на човека ни приключва наравно с житейския път. Всички сме хора, всички имаме нужда просто от шанс. Шанс за живот, шанс за образование, шанс за бъдеще. Евлогий и Христо Георгиеви осигуриха този шанс на много българи, оставяйки богато културно наследство на България в областта на образованието. С Ротари клуб Карлово, мисията ни е да помогнем колкото може повече хора, но всичко започва от това да помогнеш на един единствен човек, само един. Ние се стремим да правим невъзможното, но за да направиш невъзможното, първо трябва да направиш необходимото и възможното. Започвайки с необходимото, ние преминаваме през възможното и постигаме невъзможното, като вдъхнем на увереност на по-слабите, на хората, които са обезверени. Всяка нова светлинка, която изгрява в човешките погледи, е не само шанс, но и надежда за ново начало с един по-щастлив край. Оглеждам се в тази красива зала и виждам оптимизъм, надежда и бъдеще. Знам, че всеки един от вас има възможността да помогне на някой друг. Всичко, което трябва да направите, да започнете, помогнете на един човек, без да очаквате нищо в замяна. За мен в това се изразява истинската помощ и добрина. Това ни прави достойни хора. Говоря по-бързо, защото госпожа Ненчев ми каза, че трябва да се вместя в 2 минути. Точно ще ви кажа, толкова е хубаво това, че трябва да направим необходимото. Ние с Мони си го преповтаряме. Трябва да направим необходимото, за да стане възможно възможното. Или какво беше? И възможно да стане необходимо. Браво! Как го запомни? За една актриса това да го запомни. Да, много бързо го прочете. Сега искам да дам думата на заместник ректора на Софийския университет, професор Георги Вълчев. Уважаеми карловци, уважаеми гости на и участници в тази паметна вечеря. Две неща бих искал да кажа. Освен всичко, което се изброи като заслуга на програмата Братя, трябва да си даваме сметка на колко хора лично са помогнали те с стипендии. Това да дадеш път на един човек, а той след това да върне съзнанието си, с уменията си, с енергията си, това, което получил на държавата и семейството си, от това по-голямо няма. За нас е огромна чест, действително, че едно от най-големите дарения действително е в сферата на образованието. Ние си даваме сметка какво е коствало на тях след политическите обиди, които са изтърпяли да направят този жест, защото по този начин те действително залагат в основата на модерна България една институция, която гради бъдеще. Ние ще продължим, въпреки трудностите на днешния ден, да даваме всичко от себе си, първо да пазим това дарение, да го развиваме. И повярвайте ми, най-важното, което се опитваме да правим, да вдъхновяваме младите хора, така че тази страна най-накрая да види своето бъдеще, всеки един да се почувства необходим, полезен, защото безверието ражда хаос, а хаоса ражда омраза. Надявам се с тази инициатива действително да възкресиме паметта за такива славни българи. Те не са единствените, едни от най-големите, едни от най-значимите, но в българската история има толкова много българи, които действително са показали, че освен личния просперитет, няма как да се чувстваме добре, ако страната ни не е добре. Така че ние ще продължиме и ще дадем всичко от себе си, за да увековечим тяхната памет, за да знаят младите хора, че трябва да се себе раздават и че трябва да постигат всичко с много труд. На добър час на тази прекрасна инициатива. Ние ще бъдем част от това. Благодарим ви.
Да, всъщност, мисля, че нашите политици трябва да проумеят, че най-добрата инвестиция и най-голямата инвестиция, това е инвестицията в хората и в образованието. Защото образовани хора означават свободни личности. И България има нужда точно от свободни личности, свободни най-вече по дух, точно като Евлоги и като Христо Георгиеви. Предполагам се съгласявате с мен. Така. Сега ще предоставя думата на един от главните виновници за тази вечершното мероприятие, народния представител от Карлово, Веска Ненчева, която е председател на Асоциацията за възстановяване на историческите паметници в община Карлово. Здравейте! Добър вечер на всички приятели! Сега си давам сметка, че днес деня не е случайен. Днес всъщност е най-дългия ден, най-светлия ден, което отдава своя знак за онова, с което сме се захванали преди 2 години. Всъщност нашата мисия, която започнахме преди 2 години с група ентузиасти, които основахме Асоциация за възстановяване на историческите паметници в община Карлово, повярвахме, че вилата има живот. Не само вилата, а всеки паметник, който съдържа в себе си смисъла на нашето минало. Доволни сме, че всъщност вице-президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, стартира своята голяма национална кампания за съхраняване на историческата ни памет от град Карлово. И пак се връщам на това, че деня не е случайен. Карлово не е случайен град. Ние, карловци, не сме случайни хора. Затова искам от името на всички да повярваме, че това, което сме хванали здраво в ръце, ще се случи. Благодаря на всеки един от вас, който се отзова на поканата ни и ще бъде съпричастен. Смятам, че онова, което сме съсредоточили като енергия, поне до края на септември, ще покрие нашите очаквания за възстановяване на 3 подови конструкции от 120 квадрата, една покривна конструкция. Отчетността на асоциацията ще бъде периодически давана, защото ние всъщност трябва да върнем вярата на хората и доверието на хората в политиците и в тези, които управляват парите. И това е единствения начин, по който можем да го направим с такива кампании, с прозрачност, за която ще помолим медиите да съдействат. Огромно благодаря за всичко това, което правят до този момент. Надявам се, че истината е наистина в създаване на мостове между нас, в усещането ни да градим, в усещането ни да сме заедно. Накрая ще перефразирам хубавата българска мъдрост: сговорна дружина ще направи била. Благодаря ви, бъдете здрави! Животът ми е по пътища, забързано премина, къде ли бях, какво ли не видях, но само тук България в моята родина, но само тук наистина живя. Отбита от нощния хлад.
вятърът